30 ни е норматива. Ама 30 в посока е тук. Да, 30 в посока. Те, ай пичуе, аз направо долу се чакаме. Ти ще пускаш бързо ли? Не, ще пусна там колкото може. По-внимателно, нали така. То тук е флоу и няма... Няма разклонение. Да, само там, нали, където ти кам, където е едно стръмно, ще го видиш, но реално то е отбивката наляво. Да. И така, аре. Ой. Влезнем в предапчета. Да, тук насам ли беше? Карай, къде ти изглеждам. Не мисля, че е насам. Там е! Аз го обърках! Ау! Добре ли? Как е, бро? Битка е много добре. Много добре, човек. Как готино много. Да, аз знаех, че ти хареса. И аз съм го карал това съдък. Не, насам сме, аз я обърках. А? Да. Оп. Ми пичове. Май ти беше прав. Да. Те тук се бати колко много разклонения, бе, човек. А каза, че няма. Предния път, като го карах, човек, на инстинкт я взимах цялата. И бях в правилната посока. Тяхме тримата да излезем на различни места. Направо тримата щяхме да се разсипим, а то се оказва, че не е и на тука, май. Значи аз май съм тръгнал на правилното място. Оттам ли? То така излиза. Да се върнем. Да. Бил меч. Винаги трябва да има едно такова някакво бъркване. Да, ма те тук, човек, виж каква гора е. Да, точно. То наистина няма и пътеки, и такова и ориентир. А реално, сега там, аз къде тръгнах, мисля, че и там дори мисля, че не е човек. Тук е пътечка. Цяло има на една. А то може да се окаже, ако и тук има пътека, да не се окаже, че и тук. Не това ли, имам предвид другото. Да, аз на тук минах
И си помислих, че не съм на правилния път. Ама аре, караме. Пък то все ще излезем долу, нали? Въпросът е, че... На кой път? На това долу ли? Да. Или на друг? Чакай. Не, то тук няма видиш GPS, ми пиеш, че да ти помогне. Да, да има, Garmin има. Има, ама то като цяло няма, мисълта ми ние няма объркаме. Точно през пътя и отстрани на пътя има още една, която си има на долу на улица. Да. 4. Или това е Владая вече. То е ясно, че ще седем на Владая, аз... Много бързо пуснахме. Тай на пътя. Добре, айде, караме. Тука сме! Е, тука, да, точно е, тука е правилното, защото е тука е това, където ти казах, стръмното. Да, а пък ние реално от тука го прицепваме, т.е. тука е правилният път. Там е много стръмно, тука е много стръмно. Да. Точно тук сме. Значи, просто планината е супер различна, човек, когато и времето е различно. А, пък като пусна листата, какво ще? Да. Тогава няма да го... Обаче тук какво ще кажеш? За пътеката добре, нали? Пътеката е супер. Даже ми се искаше да е цялата, както е това трасе, тук е някакво меко, Точно. гладко и така надолу. Да. Е, сам съжаляваш ли, че избра това? Не. Аре. Стаме ни някъде да спрем да свалим каските. Е, там на пейките ще има едни пейки, ще спрем. Ама интересна пътека, много мекичка така. А предния път беше мокро, човек, и сцеплението беше още по-добре и от сега. Още по-добре? Да. Още малко напред. То можеш и тук да има.